колегите са общински експерти, здравни медиатори и здравни специалисти, гинеколози и педиатри, които работят по проекта Здраве и образование за всички, който се финансира от швейцарското правителство. Проектът приключва с изградени успешни практики, с отворен здравен център и детска градина в ромския квартал Кошарник в Монтана. И тъй като в края на проекта не искаме да приключим с дейностите, част от дейностите се поемат и ще бъдат надградени по един проект, по който работим с колегите от SRH Сърбия, който е финансиран от програмата МЕРК за майките и който отново е насочен към ромска общност. В България той се реализира в София, Монтана и Ямбул, а два от проектните градове в Сърбия са Зайчар и Пирот. Това, на което се надяваме днес и което искаме да се случи днес, е да обменим добри практики и да почерпим ние от опита на сръбските колеги и се надяваме, че сръбските колеги ще намерят интересни неща, които да си занесат в техните организации, за да могат да ги прилагат. Системата на здравните медиатори в България работи вече като национална мрежа 12-та година, а иначе започна преди 15 години като проект на неправителствени организации, а сега е държавна политика. В момента в България има 245 здравни медиатори в повече от 130 общини. А ние, тъй като аз представлявам Българската асоциация по семейно планиране и сексуално здраве, която е българския партньор на SRH Сърбия, се занимаваме с нещата, свързани с семейно планиране и репродуктивно здраве. И тук са нашите пресечни точки с българо-швейцарската програма, с здравното медиаторство и с програмата МЕРК за майките.